Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате на електронната поща. Пламен Велков, допуснаха ли Ферари стратегическа грешка през 2008 година, като не дадоха предимство на първи пилот на Фелипе Маса? Значи аз, честно казано, не мисля, че можем да кажем, че не са дали някакво специфично предимство на Фелипе Маса. Ферари в този период, Кими Райконен в крайна сметка беше действащия световен шампион и упреците, ако те бяха априори поставили Фелипе в някаква привилегирована позиция преди началото на първенството или след първите няколко състезания, това щеше да се възприеме добре. Да, после постепенно започнаха приказките, че Кими е демотивиран, постигнал е всичко и по-добре да се заложи на Фелипе. В някаква степен мисля, че от един етап в развитието на 2008 година се виждаше, че Фелипе е този, който се бори за шампионата и то доста успешно, но според мен проблемите, които го спънаха, бяха няколко. Аз самия, между другото, съм си говорил с него по този въпрос. За него най-болезнени са две събития. Едното отпадането в Унгария, където той реално държеше победата в ръцете си, но повреда двигателя тогава го спря и Хейки Коловайнен взе победа. И другото е Сингапур, там където стана целият инцидент с Маркуча, с цялата история около Нелсън Пике младши и Рено, които спечелиха победата. Всъщност той беше също в една прекрасна позиция. Но събитията така се развиха, че в крайна сметка дори в някакъв по-ранен етап той да беше получил някакво по-добро позициониране от Ферари, не мисля, че крайният резултат. Знаете как се разви последното състезание в Бразилия, последните обиколки. Просто беше в някаква огромна степен въпрос на шанс. Това, че той не успя да стигне до короната, а не толкова някаква сложна политика или нещо различно. Има го в големия спорт и този момент, че просто трябва да имаш малко повечко шанс по някой път, за да спечелиш. Той направи един наистина великолепен сезон. Всичко, което зависеше от него, в някаква степен беше изпълнено. Ферари бяха на едно много добро ниво според мен през цялата година, през 2008 година, като изключим, разбира се, някои такива дребни неща. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.